Да. О, извинявай. Само че Мария, аз забравих да ти кажа, че дойдох половин час по-рано. Научих горе-долу танци, така че не се очудвай, не съм го научила сега. Не, ти помисля, че си много схватлива и много умна. Да, бе, да, не се ме изуми. Защото ме ми отне около месец и половината. Месец и половина? Е, ние не сме тренирали всеки ден. Ти не си тренирала всеки ден, да. Но, не си поне си загадна. Не поканяме хореографа да дойде при нас. Ето го. Милен. Здравейте. Кажи сега, приятно ли ти беше да работиш с Мария? Забавно ли ти беше? Аз втори път с Мария и това ни е първият ни проект, който се осъществява танците. Имахме един преди много години. Който беше черен целият ти. Не. Това беше... Не говорим за лайфа изпълнение, ами за думи. В думи Милен направи страхотна хореография. Така ли? Обаче се оказа, че снимахме в някакъв много екстремен терен с павета. Аз трябваше не само да танцувам с супер високи токове по тях, да. А имах и сцени долу на пода, някакви такива неща на земята, да нямаше как да стане. И затова така се избухме. Тя много добре стои. Как мислиш ти? Добре ли се справя с танците? Значи, когато дойде, пак ти... Какво каза, като дойде? Дървото идва. Да, аз съм пълно дърво. Аз обичам да пеня. Но не. Но Милен ни прави чудеса. Може, всеки човек може да танцува, а тя артист може всичко. Абсолютно. Виж като е такава комбинация с танци и с пеене, колко по-магнетично изглежда. Супер яко е. Аз се запалих и вече съм тук фен на залата на Ден Зон и Милен и аз се отървех скоро. А всъщност, вие имате много танцори, да, може да обиколим да запознаеш. Това е Добромир Димов. С него в клипа сме двете момчета около Мария. А, това ли са двете момчета? Ето това са двете момчета. Да. Ако се чудите, скъпи момичета, кои сте готини мъже, които танцуват, това са това. Да, той също танцува в студио Ден Зон. Работил е с много български изпълнители също, но най-обича Мария. Тук виждаме... Жене готино с нея да си работи. Браво. Супер. Така, преминаваме към Петето, която не е взела участие в клипа, но за сметка на това работи с Мария и с Stereo Room. Правила е клипа на Криста, само не си ти. Имам. Да, тя е хореографа на Криста. Тя е измислила движението, всичко. Да, тя направи. Това е Петето. Аплауди. А това момиче... Това момиче, Това момиче ли е? Това е адски безизвестно. Момче ли ти? Чакай, красива си. Суета. Елица е известна с това, че винаги се крие и прави едни страшни неща с рамото си. Тя си маха едната ръка и си я закачва на крака. Закачва отляво надясно. Тя е известна като жената пластика, нали? Да, но това ще го покажа в някой друг клип на Мария. Ето, това е супер талантлив танцор Здравко. Той, който... ако не се лъжа, беше в подлеза, нали там танцува в клипа. Той танцува в подлеза и най-интересното около клипа беше, че когато снимаше в подлеза, което беше 5 часа или 3-4, не знам вече, но той танцува на шосето. На шосето. И това е подлеза на НДК, мисля, че беше. Там минават коли. И беше супер смешно, защото той танцува и само се чува кола. И той бяга обаче супер як. Много добре. Пич. Ти правиш попинг или локинг, какво се казва? Я ли покажи малко? Можеш ли? Нещо като уейв, вълнишка. Да. Окей. Така, Ей така, все едно предавам тук, и аз влизам. Също така има страшно много хора, които участваха от самото студио, които не са професионални танцори, те посещават школите. Така ли? И да, и най-добрите от тях, и тези, които имаха време, взеха участие. Също така много искам да благодаря на Виктор Милушев, който е от SD Center, The Center. Да, той е ненормален гений, на който съм супер благодарен. Мария, защо се скри сега там отзад? Дела при нас. Защото съм председател на Съюза на танцорите. Да. И общо взето, това е екипа и аз супер искам да им благодаря, че
отдадоха времето и живота си за този клип и за Мария и супер, за мен. Супер, супер. Много сте готини. Пожелавам ви успех. Дай ми микрофона. Няма такова интервю. Вижте как правим. Как правим интервю просто. Аз исках да те питам нещо последно. В Стерео става нещо интересно, ще се случва ли сега скоро? О, тая година много яки неща ще станат. Какво подготвяте? Криста е готова с сингъл, има дуетен сингъл освен това с Боян. Да. Кнас готви албум, вече има супер яки демас, просто трябва вече да ги направим в оригинални версии, както трябва. Криста също готви албум. Мона, най-малкото човече в нашия лейбъл, тя също, тя сега завършва всъщност, тя ще бъде абитуриентка. Да. Това лято, но се надявам да не, така, да, едното да не е сметка на другото, когато говорим и за музика, защото, нали, ученето в музиката, защото тя е супер талантлива и нямаме много време да чакаме и с нея. Тя също ще има албум тази година. Супер, знае. Добре. И сме така, аз също ще направя албум, ако е Господ с мен, защото да, малко го забавих, но всичко се случва заради причина и много хубаво съвпаднаха така нещата, че тази година, в която се навършват 10 години от моята, от старта на моята солова кариера. Бенефис концерт! Бенефис! Да, той е върви комплекс на град за цялостно творчество. Тази година всъщност се навършват 10 години от Лунен сън. Сериозно? Това ти е първият сингъл? Да. Всъщност, супер, да. Много яко. Добре, как ти остава време с всичките тези деца, които имаш в Стерео стаята? Да обръщаш внимание на себе, защото ти сега издаде сингъл, а също време остава кипи и подготовка и по другите. Ами справям се, аз спа малко, но качествено. Колко и през останалото време работя. И към 3-4 през нощта и ставам към 11-12. Леле. Да. Ами така е, звездите са така. Добре, Мария, благодаря ти много. Пожелавам ти успехи. Да се сбъднат всичките късмети, които са ти се паднали от баничката. Благодаря много. Поздрави на всички. Да имате хубава година. Много любов, много здраве и продължавайте да слушате хубава българска музика. Чао. Yeah.